кога стана пак Коледа, бе? Айде да почваме. С Фантастико сме решили да ви помогнем малко за празниците и ще ви дадем една много хубава рецепта за капама с лимец, кестени и сини сливи. Първо започвам с праза. Нарязвам го и ще го запържа в един тиган. Ако има изсъхнали външни слоеве, е хубаво да ги обелим, защото иначе ще останат жилави в капамата. Само че трябваше да започна с месата, що почна с праза. Започваме с месата. Имам пилешки бучета, свински гърди, телешко и наденица. Баба ми беше много мъдра жена и казваше, там където можеш да сложиш свинска мас, сложи свинска мас. По-хубаво става, когато предварително си запържим месата. Започвам с гърдите, защото и те ще пуснат малко мазнина. Запържихме хубаво месото, слагаме го на дъното на гювеча и сега вече идва времето на праза. За капамата е важно месото. Не прекаляваме с лимеца и другите неща. Докато праза се готви, ще сложа при месото малко подправки, сини сливи и кестени. Слагам няколко зърна бахар, кимион, малко червен пипер и няколко дафинови листа. Половината кестени и сега вече изсипвам лимеца. Сега слагам нарязаното кисело зеле, а за най-отгоре ще запазя цели листа. Сега слагам и останалите продукти. Кестени, сини сливи и още малко от подправките. Хубаво завиваме капамата с зелето и е време да сложим червеното вино. Една чаша бульон или вода също върши работа. Затваряме гювеча и печем на 200 градуса за половин час. След това намаляме на 120 и оставяме така за цяла нощ. Ако обаче и вие като мен си правите капамата от днес за днес, не намаляме фурната, оставяме на 200 градуса и след 4 часа имаме готова капама. Сложих си от зелето с лимеца, едно парче от гърдите и една наденичка. Празничната ми вечеря е готова, остана да си сипя едно червено вино. Аз си хапна малко преди да съм седнал на масата. Това беше от нас за сега, пожелаваме ви топли и уютни празници!